разговорите с колегите, ръководството и близките ви са затруднени. Резултатите от работата ви не оправдават положените усилия. Избягвайте запознанствата и разочарованията. Телец. Очаквайте подобряване на финансовото си положение. Работата ви спори. Дочакайте по-добри времена за начинания. Чрез гъвкавост в общуването можете да избегнете проблемите. Близнаци. На работното място са задължителни търпението и въздържаността в поведението. Неблагоприятното разположение на звездите може да се превърне в неочаквана причина за неприятности. Рак. Отстоявайте възгледите си и бъдете безкомпромисни. Бъдете предпазливи към новите си познати. Трудно преценявате изгодата от отправените ви делови предложения. Лъв. Не пренасяйте лошото настроение в дома си. Предложат ли ви задгранична командировка в следващите дни, приемете я с удоволствие. Подпишете подготвените финансови документи. Дева. При заетите в сферата на банковото дело е задължителна задълбочена проверка на всичко, което им предстои да разписват. След обед са възможни професионални загуби заради прибързаност. Везни. Дългоочаквана вест или среща е гаранция за постигането на поставената цел. Не пренебрегвайте възможностите си за разговори с чужбина. Липсата на самочувствие ви пречи да сте тактични. Скорпион. Докажете на колегите си, че сте отговорни и не очаквате друг да свърши вашата работа. Пътуване ще ви се отрази добре и ще ви донесе успех. Не предприемайте инвестиции и начинания. Стрелец. Избегнете на всяка цена финансовите загуби, породени от липса на прозорливост. Пред вас се разкриват нови печеливши перспективи, но не ги обмисляйте преди края на седмицата. Козирог. Умението ви да прогнозирате е гаранция за успех. Ще завишите авторитета си за всеобща изненада. Бъдете внимателни при работа с документи. Очаквайте приходи. Бъдете отговорни. Водолей. Очаквайте финансови постъпления, които може да вложите във ваша дейност. Не позволявайте на вашата мнителност да усложни деня ви. Създайте хармония в отношенията с колегите. Риби. Направете крачката към начинания след детайлно обмислене на идеите си. Не се доверявайте на случайни хора по отношение на пари. Радвате се на успех при неотложни преговори. Вашата лична година от рождения ви ден до 31 декември е подвластна на стремежи към осамотяване. Желание е да анализирате изминалите години и да се обогатите с нови знания.